И здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще играем Minecraft Map Pro Parkour се казва. Аз съм OrangeMan BG. Много скоро се казвам Краси BG, но в момента не мога да съм сетил да се прекръстя и вижте ми новия скин. This looks legendary, man. Окей. Сега. Ще играем някакъв тук паркур мап, каквото и да е. Тук да видим какви са честовете от. Какво е? Да не летя, да не използвам мод и да съм на survival. Добре. Ако се чуете какъв е този звук, отварял съм прозорец, защото е жега. Тук в Плевен направо се потиш. То винаги северо-запада е много топло и не знам защо взех тия брони изобщо, като... Няма смисъл. Просто няма смисъл. Добре. Нека го на... What the fuck, това човек какво е правил там, бе? Каквото и да е, what the fuck, mates. Добре. Добре. Това ми хареса. Сега какво трябва да правя? Не мога ли просто да... Бази, то не може ли просто да... Добре, така малко очи и ти. Сега как да сетна вечер? Стига, брат. Добре, ще се върна, когато използвам един приоритет хак. Не хак, точно. Добре, вместо цял ден... цял ден. Вместо да постоянно да правя... Това... Обаче... Как сега? Чакай. Вместо цял ден да правя... вечер, просто си сетвам спаунпоинт да се тази машинка. Too many items. Нямаш кое друго да избера просто. И умрях още на първия скок. Ясно беше. Стига! Как умирам на първия скок, бе, брат? Това е някаква шега с мен. Оп! Така. I will kill someone with my hacks. Така. Краси, покажи на хората, че си паркур мастър. Това не ми хареса този бавен скок. С това сериозно ли е сега? Добре, стига, брат. Стига, това тъпото горене са ми попречи. Даже почна и да ми лагва на всичкото отгоре. Чай, че се загледах в едно нещо. Нека продължим. И отново ви казвам, съжалявам за може би 4 месеца не снимане, просто предстояха ми матури, едно друго, имахме тържество, завършване. Типични неща за дете на моята възраст. Или може би голям човек. Не точно. 11 годишният човек не е голям. Така. Добре, отървах се от огъня. И сега просто продължавам по тази стълба. Сега тук, ако падна, наистина мога да убия някой. И бих убил някой. Добре. Стоиш на едно място и чакаш да изсъхнеш. Аз па да изсъхнеш. По някой път се чува така. Стига, бе, то огън колко продължава, бе. Добре. Set spawn fucking point, bitch. Добре, и сега продължаваме. What the fuck is this? Каквото и да е адски готино. Аз даже няма смисъл да спринтвам. Тук се прецаках много жестоко. Добре, фолнах като тъпър. Добре, защо постоянно ми забравям да казвам думи? Сега не знам. Просто това каша го мина слайм блоковете. Аз на слайм фола съм много слаб. Макар че съм направил такъв мап.
Леле! То това с огъня беше по-лесно, бе, мамка. Така. Така. Стига, бе. Бре. Зная, че ще успея. Ха-ха-ха-ха. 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 Това, кое му е трудното. Така. Бегара лъвалаги. Какво се прави тук? Няма да ходя насам. Бати, това е бати хак, къде го правя. Аз си знаех. Че знам. Аз мисля, че... Да, добре. Левел 4. Тук що са почупени леглата, не знам обаче. След това... Ако изобщо някой е гледал този клип, искам да ми предложи приложение, с което да снимам. Добре, и ще се върна, когато това го мина. След моето 30 000 годишно джъмпване, най-накрая стигнах до някъде. И мисля, че този паркур малко ще е на 2 части, защото ми остава още малко време да снимам. Добре. Сега, ако го мина това, сериозно ви казвам, че ще убия някой. Добре. 2 hours later. Най-накрая минах трудната част. И сега... Добре. Това какво е, не знам. И да вървя ли там, да не ходя ли, съвсем едно. Искам просто да си сетна този тъп чекпоинт и да завърша епизода тук. Ако някой не момента, който всички очаквахте. Бързо сетвам спаунпоинт. Така, сет. Добре, сега искам да се върна назад, само да видя какво имаш. Няма да стане скоро така. Да видя какво имаше тук. И това ще завършим края на този епизод. Оп. Добре, това не знам за какво е сложено тук, но кой го интересува? Минахме това тъпо 4-то ниво дано. Някой му се изпика на веждичките. И до скоро. Надявам се клипът... чакай, че нещо ми стана. Надявам се клипът да ви е харесал. И до скоро.